Може би не знаят, че аз имам магистратура от УНСС по специалност икономика на туризма. В момента завърших втората си магистратура в Софийския университет по специалност предучилищна педагогика. Освен това съм автор на детски книги. Занимавам се с музика, нали, в частност с рапиране. Ходя на солфеж. Не знам какво друго да не знаят за мен. Сега ще чуем как рапира един страхотен икономист. Какво можем да попитаме и Лектор? Лектор, откъде си, Лектор, ти? Where are you from? Lexter, sorry about from Oxford. My language. Oxford, England. England. Sorry about your national Don't even football go there. team. Don't even go there with the football. Leave the football alone. Окей ли, оставяме футбола на страна. Сега говорим за песента Insatiable Love. Вие по-сложно заглавие не можахте ли да измислите? Дай да преведем какво значи Insatiable. Insatiable означава неутолима, ненаситна, неустоима любов. Радвам се, че пеем за любов, защото ако не за любов, то за какво друго? Така е, абсолютно, когато се пее за любов, винаги има какво да се каже. Ето сега ще